ще пусна един клип за Баба Ванга и нейните предсказания за 2026 година да видят нашите зрители. Тя не предсказваше бедствия, тя ги виждаше. Баба Ванга не говореше в ако, говореше в ще. Каза, че идва време на промени и България няма да бъде пощадена. Но тя прошепна нещо по-страшно. Земята ще изреве преди огъня и звукът ще се чуе чак в София. Някои се засмяха. Иран удари Турция, а турците са част от НАТО. Ще има ли трета световна война? Турци имат най-голямата армия, на второ място са след Америка. Иран е изстрелял ракета към Турция. Има ли риск за България? Системите на НАТО са свалили иранска ракета, насочена към Турция, съобщиха властите в Анкара. Събитията от тази сутрин променят коренно нашата оценка, обяви българският министър на отбраната Атанас Запрянов. Има ли заплаха за България? Събитията от тази сутрин променят коренно нашата оценка по отношение на военната операция на САЩ и Израел срещу Иран. Иран изстреля дрон по британска база в Кипър. Има ли заплаха за България предвид наличието на американски самолети на Софийското летище? А и за да стигне до нас дрон или, не дай Боже, ракета, тя трябва да мине през въздушно пространство на Турция или на Гърция.